Добър вечер на всички. Преди да започна с моето мнение, какво означава това и фактически какво е решението за всичко това, бих искал да ви прочета нещо, което наистина има смисъл, защото показва истината точно такава, каквато е. Текста е публикуван в личния профил в социалната мрежа Facebook на Наталия Сотирова от Велико Търново. При монтирането на видеото ще добавя и нейната фотография и фотографиите, които тя е направила. Става дума за това, че когато стана ясно какво се прави, какво се е получило в Студена в Перник, язовир Студена в Перник, призовах, и може би много хора са поели тази щафета и са размножили и са интернет, всеки да отиде със своя смартфон в малката си родина, в местните язовири, да снима какво е положението, за да може да бъде видяно от нас, от народа, какво е истинското положение, защото очевидно е, че така наречените институции, така наречените власти не само не правят нищо по въпроса, а правят всичко наобратно по въпроса. Това ще бъде финала, в момента няма да го развием. И резултатите от тези фотографии, от тези видеа да ги публикуваме, за да ги сравним и с цялата страна, защото е ясно, пак казвам, че самите институции като такива не работят. Отново, подчертавам, става дума за Велико Търново, в средата на България. Нейният текст. Днес реших да инспектирам и аз като главатаря. Джип нямаме, но старичката Никола също свърши работа. Не съм излъчвала директно като Севда ТВ, но пък направих сполучливи снимки. Какво и защо инспектирах? Ситуацията с язовирите в България ме провокира да проверя в какво състояние е язовир Йовковци, който снабдява с вода Велико Търново. Снимките са красноречиви. Вижда се, че нивото на язовира е спаднало, но определено не е в критично състояние. В този период на годината е нормално нивото на всеки един язовир да е по-ниско. Защо пиша това ли? От случващото се с язовир Студена никой не може да ме убеди, че той не е източван абсолютно умишлено и целенасочено. Всички приказки за сушева година, намален приток на вода и прочие са приказки за наивници. Да не би годината край язовир Йовковци да е била по-влажна? Глупости. Язовир Студена е опразван тенденциозно и няма да е лошо да се стигне до дъното в тази история, за да стане ясно кой го е наредил и защо. Цели 23 месеца нивото на язовира е падало и никой не е предприемал нищо. Тук има нещо много гнило. Не е зле да се тръгне от уния 32 милиона и обещание от Лиляна Павлова на 9 ноември, още през 2016 година, ремонт с водолази. Както сами разбирате, това е една от многото истории за престъпно безхаберие, безотговорност, безнаказаност, чист капитализъм, печалба на всяка цена, без оглед на обществени интереси, без оглед на какъвто и да е морал. Това е колонията, в която отговорността не е към местното население, а само към колониалните надзорници и господари. Това, което е написала Наталия Сотирова, последният текст, предполагам, разбрахте, че е мое мнение по въпроса. Нейното завършва с предложението да бъде разследвана Лиляна Павлова за това, че още на 9 ноември през 2016 година беше издействала 32 милиона за един язовир, за ремонт с водолази. Добре, че не е с пещерняци, които отдолу някак си да го ремонтират този язовир. Надявам се, че не им подсказвам нова идея, защото ще измислят нещо подобно. Горчив хумор, естествено. Но става дума за нещо много просто. Не е нужно да си хидроинженер. Не е нужно да си квантов физик. Не е нужно да имаш 7 педи високо чело, да имаш 4 висше образование, 5 бакалаврията и някакви други PhD-та. Достатъчно е да знаеш простите неща, които са очевидни. А именно, че има язовири в България, като язовир Студена, като язовир Камчия, като други язовири, които бяха инспектирани от Костадин Костадинов с група от хора, където нещата са критични, всъщност броя на критичните е много повече. Доколкото си спомням, ако не греша с цифрите, защото в момента нямам никакво ауто, което да гледам или да чета, 17 от 28 области имат критични нива на води. По същата причина. А причината също беше изваден документ, който ще се постарая да намеря и да го приложа, за да може да бъде видяно, е 501 частни ВЕЦа, осигурени от Евросъюза с европари,
чрез които политически приближени смучат водите от язовирите на България абсолютно безотговорно, абсолютно безконтролно, абсолютно, ако щете, дори и неморално, защото водата, която се изтича от язовира, изтича обратно в реката и по този начин, източвайки язовира, се печелят едни мръсни пари, едни пари, които изглеждат законни, но всъщност това са по едни други тарифи. Така наречената зелена енергия, т.е. така наречения зелен ток се изкупува задължително от всеки един от нас. Изкупува се по-скъпо, отколкото произведения от АЕЦ Козлодуй и в крайна сметка получаваме катастрофално намалена вода в язовирите, защото тези, които разрешават пускането на свръхдебити през частните ВЕЦ-ове, или са административно прескрипани, или са корупционно смазани. Или и двете. А най-вероятно и третото. Т.е. това са такива гьонсорати и глупаци, които си мислят, че това някак се ще мине незабелязано. Простичкият факт, че щом има язовири в България, която не е Австралия, относително компактна, 111 000 квадратни километра, щом едни язовири в страната не са спаднали под критичния минимум, а са спаднали в рамките на нормалното, на планирането, на контролираното, на естественото, на обичайния кръговрат и не се заплашват градовете и селата и териториите на България от обезводняване, а други язовири се докарват до това катастрофално положение като Студена, нито климатични промени не могат да са виновни, защото климата в Перник не е по-различен отколкото в Търново, нито каквито ще да са безводни сушеви години или някакви други оправдания наистина за наивници. Тук не става дума направо за наивници, а става дума за глупост, която е несъвместима с разумната форма на живот, наречена уж човек, уж Homo sapiens. Пък дори Homo erectus, не съм сигурен дали за това има основание да си говорим. Това е водомор. И този водомор е възможен само по няколко причини. Значи хората, като им говориш кой е виновен, понеже робското е инфилтрирано, просмукано, като рак четвърта степен в същността, в мозъка, в мислите на хората, отровени от смрад, отровени от телевизия, отровени от дезобразование, отровени от дезинформация, отровени от гнила, отровна информационна среда, в която сами те са позволили да попаднат. Те пускат телевизора, те плащат на кабелните оператори, те гледат тия пошли реалити шоу, тия порнографии, тия простоти, тия реклами, тия дивоти. И после започват да откриват в един момент, че стават неща, които винаги са ставали и няма как да не станат, защото това е естествената, проста, много ясна и очевидна причинно-следствена връзка, че когато източваш от нещо, а не влиза нещо толкова или повече, това нещо, от което източваш, то естествено пресъхва. Няма как при разлика между дебит и кредит в банката или дебит и кредит, ако щете да ви го кажа по този начин в язовирите с водата, нещата са едни и същи. Сега, ако някой каже подобно на оня областен управител, Тасков мисля, че беше от Варна, където Възраждане бяха принудени да отидат групово, за да му искат обяснение и отговор, който не получават въпреки официалното запитване. Това не е желание за шоу, програма и за показване, това е изискването на суверена, на работодателя на тези чиновници да отговарят за действията и за бездействията си пред своя работодател, т.е. пред всеки един от вас. Щом си данъкоплатец, ти си им работодател. Докато обаче се държиш като роб, като смачкан помияр, като сополиво боливийско дете, което очаква да бъде осиновено и продадено за органи и подлъгано с коричка портокал, обелка от портокал, не портокал, естествено, че ще ни третират по този начин. Защо очаквате, че трябва да ни третират по друг начин? Но докато хората, населението и най-вече скотоподобната част от населението на България не разбере, не пожелае, не осмисли, не реши отново да бъде народ, не разбере значението на понятието данъкоплатец, че ти си господаря, ти си суверена, ти си работодателя на тези, които се гаврят в момента с нас, с децата ти, с доходите ти, с работното ти място, с страната ни, с въздуха, с водата, с храната, с всичко. Те са няколко стотин, ние сме няколко милиона. И силата на тия няколко стотин, че са организирани от външна зла сила, а слабостта на скотоподобното население, че то не може да разбере силата на своето количество. Силата на общия интерес, силата на общата отговорност. И най-вече не иска да включи личната си отговорност. 30 години рекламите ги учиха, че заслужаваш най-доброто, днес, сега, веднага. Не ти имаш отговорности, не ти си длъжен, не ти трябва да заслужиш това, което ще получиш. Получавай днес, веднага, кредит, ето. И хората забравиха какво е това отговорност.
Това, което е позволило в тази България да има няколко стотин поколения българи преди нас, за да ни има нас днес, е било наличието на лична отговорност. Лична у всеки един човек. Както за делата, както за постъпките, така и за бездействията му. И когато огромната част от това население на страната се е отказало от личната си отговорност, се е отказало чрез бездействието си, както по време на избори, така и между изборите, така и след изборите, да влияе, да изисква, да проверява, да инспектира, да налага, да наказва, ако щете, тези, които са неговите господари, получаваме в крайна сметка, слуша в края на есента, на град 70, 80 или 100 хиляди, колко в момента Перник не го знам, защото и там вече демографските промени, флуктуации са страшни. И не е само Перник. Не е нужно да си хидроинженер, за да виждаш, че тия неща, които хората отиват на място и ги снимат с обикновен фотоапарат, смартфон, има вече дронове там по 40-50 до $100. Маса хора, любители си ги купиха, качваш го горе, виждаш нещата в панорама. Има ги публикувани нещата. Google картите, Google, всеки има Google, както на телефона си, така и на компютъра си. Google картите вече ги е снимал нещата 2020 година. Вижда се контраста между преди и след, между изтоканото и след това. И тези частни вецове, те не са нещо, което се гледа с микроскоп или се открива в сложни лаборатории, като африканска чума по свинете. Това е нещо, което се вижда с просто око. Видели са го стотици от местните хора. И тия стотици са си мълчали или са мрънкали, или са търкали сополите и са се оплаквали на кого, на комшията, на жената, на някой там, на приятел. Вместо да атакуват, да се съберат и да атакуват институциите. Те всъщност тръгнаха на атака и каква им беше атаката? Събрали се на автопоход. И по кой начин този автопоход ще напълни язовир Студена, ще осъди виновните, ще накаже виновните и изобщо ще накара някой да свърши това, което трябва. А какво трябва? То очевидно какво трябва. Очевидно трябва да се спрат течовете, да се дадат колатерални връзки, за да се напълни, за да може да бъде захранен с вода града, докато се напълни отново язовира, и всички, които са виновни, трябва да се понесат отговорността, не моралната, не политическата, криминалната отговорност трябва да си получат. Но ако вие не го изискате там на място, няколко десетки хиляди перничани, кой очаквате да ви свърши? Германец, италянец, американец, турчина? Кой? Откъде смятате някой да дойде да ви... Руснака, той да дойде. Путин да дойде да ви реши проблемите. Кой да дойде? Ако вие не искате сами да си дигнете гащите и да си изчистите задника за това, което ние, чрез нашето бездействие, позволихме да стане, няма кой да се чишка с големи хора. Ако сте бебета на по 2-3-4 седмици или на 3-4 месеца, е нормално родителите да ги обслужват, да го кажем по този начин. Но за пълнолетни хора, за държава, която е над 1800 години, не 1300, 1800 години, за народ, който претендира за нещо, няма как някой да ходи да се чишка с нас, с вас. Ако вие не го пожелаем, вие не го разберем, вие не го осмислим и не си им понесем личната отговорност. Личната, но организирана. Всеки трябва да намери 3-4 около от личните си приятели, да се разберем кога, къде и как, и не на площада, не на паветата, не през сградата. Вътре е решението. Винаги решението е вътре. Това, че били вкарали някакъв Нено Димов, той да не го е изпил с тръбичка, той е язовир Студена. Това е цяла институция, това е цяла серия, откакто тук е оказано 23 месеца. Това е започнало от 2016 година, Лиляна Павлова, 9 ноември, обещание за ремонт, конструктивен ремонт. На фотографиите вие да виждате следи от какъвто и да е ремонт. Вие да виждате нещо, което струва 32 милиона. Защото сега, като е спаднал язовира, както са спаднали язовирите в България, и Копринка и всички останали, то се вижда ясно, че това е занемарено от байтошо време, насам не е пипано, Просто не е пипано, естествено, само е експлоатирано, само е стъргано, само е смукано. Само е оставено да се руши. Дори не е чистено. Кой го позволи? Да, уния са гадни, уния са лоши, уния са мерзавци. Кои уния? Политиците. Кой ги избра тия политици? Кой ги търпи тия политици? Кой си ги харесва? Кой си ги избира? Кой си ги обича? Кой се снима с тях? Не е ли населението? Милионното население. Като погледнете статистиката на изборите, изборите били фалшиви, те били измамни. Вие отидахте ли да гласувате 80-90% на избори? Вие отидахте ли на 4 години веднъж да станете доброволец?
застъпник, наблюдател, да поискате копия на протокола, един ден от живота си да похарчиш на 4 години, за да опазиш чистотата на вода. Не е задължително за да спечелят твоите. Просто за да няма тая измама, с която се оправдавате в момента, бе, хора. Някой направи ли го от тия 5 милиона, 12 500 са секциите в България? 12 500 българи от 5 милиона население намериха ли са? Имаше ли ги? Появиха ли са? Заявиха ли го? Пожелаха ли го? Аз ще ви кажа колко го направиха. Направиха го малко над 100 на последните избори, на местните, които ни касаят най-пряко, всеки един от нас, малката родина. И го направиха за един град, за Варна, благодарение на Възраждане. Тогава. Емнаха се и от София, и от други места хората да отидат на втория тур, поне да окажат да опазят чистотата на вода. И какво стана? От варненците отидаха 20 и нещо процента на втория тур на изборите, т.е. когато ги няма 70-80% от имащите право на глас, а изборните измами, там където те са вече разиграни, подготвени и надиплени, си проработват и естествено получаваш празен язовир Камчия, получаваш един наглец като Тасев, областния, който казва аз да не съм водомер, когато гражданите го питат това, което е длъжен да отговори. И това нещо го размножете из цяла България, защото не само във Варна е така, не само в Перник е така. Навсякъде това скотоподобно поведение ражда точно такова хищническо, безотговорно, безогледно поведение, гавра с нас, с вас. Докато ние се държим като жертва, винаги ще се намери хищник, който да ни заръфа. И когато те е заръфал, ти да се обърнеш, да се опиташ да избягаш, да го удариш, да се спасиш или да направиш нещо естествено, нормално, защитно, което прави всяко животно. Не само хората, не само разумните хора, а дори всяко насекомо го прави. Излизаме на автопоход, излизаме на протест на паветата, излизаме и ревем. Вчера или днес събираме се да спасяваме коалите в Австралия. Затъжихме се за коалите, за Перник, за Студена, за безводието, за водомора, за гаврата, за ужаса и безумието в България, за буклука, че политически буклуци се вкарват физически буклуци в индустриални количества и въздуха вече не става за дишане, скоро ще стане за мазане. Коалите ще спасяваме. Спасихте ли? По-добре ли сте? Даже не знам какво повече да кажа. Защото, пак казвам, за тук ни трябва микроскоп и 3 висше образование. Това е видяно от хиляди хора из цялата страна. И тия хиляди хора са съдържали като сополанковци или като мухлювци, като межитурки. Не може да се държиш като межитурка и да стане нещо, което иска, да не казвам подвиг, ама което иска отговорно човешко поведение. Осъзнато човешко поведение, разумно човешко поведение. Поведението на човек, който го е грижа за себе си, за семейството си, за децата си, за малката си родина, за мястото, където живее. Когато вие отидете на 1, 2, 3 км от селото, от града и ги видите тия безобрази, какво правите? Джуркаме ракийката, ще драснем две съобщения в Фейсбук или нищо, нали? Има кой да го мисли. Нали виждате колко ги мислят? Когато вие не ги мислите по време на избори, след избори, между избори, това е мисленето. Очевидно е, че в една колония няма как колониалната администрация, подбрана от външни оператори, които вече дори не скриват, че ще сменят конституцията, пращат и прокурор да те проверя, забраняват и да бъдеш част от турски потоки, от балкански поток, сякаш турски и балкански поток ще бъдат през щатите Тексас или Монтана или Делауер, сякаш това е тяхна работа. Идват и се разпореждат абсолютно нагло в къщата ти, влизат в спалната ти, в кухнята ти, в банята ти и ти казват какво да бъде, какво да не бъде и че ти трябва да си въгъла. И хората продължават да правят кисели физиономии, когато им кажеш, че ти си външно управляема колония и ти управлява колониална администрация, на която ти не дължиш подчинение, а дължиш съпротива. Никога колониална администрация няма да управлява в полза на туземното население, от как има колониален режим по света. От как тая технология, от как този модел е измислен и наложен, а той е измислен от стотици години от англосаксите, преди това, ако щете, от Римската империя, провинциите и всичко останало, светът е такъв, че победение винаги плаща сметката на победителя и победителя, ако реши, го убива, след като го използва, ако реши изобщо да го използва. И ако искаш да живееш по-добре, ако искаш да живееш по-достойно, ако искаш да имаш нормална заплата, да имаш работа, да имаш нормална пенсия, да имаш социална осигуровка, да имаш безплатно образование, да имаш безплатно здравеопазване, да имаш целият този социален пакет, който изгубихме 89-та година, когато ни хвърлих в тази колониална система, в качеството на колониален ресурс. Ние сме ресурсна колониална територия. Ние не сме държава.
Значи като ги изгубиш тия неща, ти дори успяха за 30 години да забранят не само на децата ни да мислят и да знаят за това, а на тези, които са го живели, видели и до някъде помнят в съзнателна възраст, забраниха да си спомнеш. Да си спомнеш. Нямаш право да си го спомнеш. Нямаш право да го кажеш. Нямаш право да кажеш как си живял до 89-та година. Нямаш право да си ги спомниш този списък, за който уж днес се борим и го искаш, че е ключа за получаването на списъка от тия социални благинки, за които уж всички мечтаят, уж всички говорят, носителите по експертиза разказват колко е несправедливо, колко е незаконно, колко е неморално, колко е лошо. Но всичко това го имаше, бе. Всичко това го имаше, защото имахме достатъчно суверенитет, делегирани от един от победителите във Втората световна война, Съветския съюз, и Б, защото имаше нещо много важно, второто е много важно, което в англосаксонския модел на колонията е изключен по подразбиране. А именно отговорност на политиците, на бюрократите, на чиновниците към народа. Не към населението, към народа. Защото тогава имаше народ. Сега е население. Няма вариант колониална администрация да дължи отговорности на скотоподобното население долу, което трябва да бъде докарано до още по-скотоподобно състояние, повече отколкото дължи на колониалните си господари. От посолствата, от НПО-тата, от хората без лица и без такова. Те дори и да решат да направят нещо читаво, полезно, нужно, важно, присъщо, точно за народа си, за хората си, за родината си, бият ги през пръстите и ги бият през пръстите по една много важна, много лоша и много очевидна причина. Дори и да решат да направят нещо добро за нас, те нямат достатъчно опора от това вече скотоподобно население, което не е в състояние да направи полезен и разумен избор за себе си, да види и да осъзнае, когато някой политик все пак се опита да направи нещо за него, да застане зад него, да го подкрепи, да му окаже, ако щете, дори морална подкрепа. Хихи-ха-ха, ма хванаха Волен, биха го. Сега Костадин влиза в кабинета на областния управител, преди това беше при министъра, ама той как си ги мисли тия работи? Вместо да тръгнете след него, да го слушате, да разберете, че той не го прави за себе си лично. Той няма как да спечели нито милиони, нито коли, нито къщи, нито вили. Прави го за всички нас, защото и той има деца, защото е българин, който иска доброто за България, което би трябвало да иска всеки един роден в България. Но хихихаха. Защо? Защото така всеки си оправдава личната безотговорност. Защото ако кажеш, аз трябва да видя какво мога да направя за този човек. Дали ще му дам пари, дали ще отида да му помогна, дали ще кажа добра дума, дали ще разпространя каквото мога, нещо някак си да направя. Това означава лична отговорност. Това означава, че ама може да ме уволнят от работа. Може приятелите ми от другата партия, от управляващата партия да почнат да ме гледат на криво. Започват страховете. Страховете на межитурките. Страховете на посерковците. Извинявайте, че го казвам натурално, но това е факт, който вони из цяла България и се вижда постоянно. Човек, остани. Докато не се изправиш, ще ходиш сгънат и сгърчен. Защото това е естественото поведение, естествената форма на съществуване на колонизиран, на туземен, на поробен, на външно управляем. Ще да кажа народ, ама не е народ, а население. Ако искаш да си народ, ако искаш да живееш, знаете ли колко по-добре ще живеем? Сега ще ви го кажа в цифри. Един социалистически лев имаше от 7 до 11 пъти по-голяма покупателна способност от днешния. Което означава, че едновремешната 250-350 левова заплата, умножена по този коефициент, означава, че сега средната заплата ще даде 2000, 2500, 3000 лева. При това минималната работна заплата, от която започваха хората с вчерашните ученици и просто, деца казва, от улица, най-ниско социален статус, поне 87-8 година започваш някъде 150-160 лева. Умножете го това по 7. Това е стартовата заплата. Тогава. Значи, ако имаме този суверенитет, или поне този суверенитет, който имахме тогава, и имаме правото да изискаме от нашите външно управляващи, които обаче са ни тук на една ръка разстояние, са и къде са министерствата, жълтите павета, офисите им ги знаете, парламента го знаете, министерствата, адресите им се знаят, физиономите, адресите, домашните адреси, телефоните, всичко се знае. Те са тук.
Не са зад стените на американското посолство, не са в Вашингтон, не са в Брюксел, не са в... Много малка част от тях са там. По-голямата част от тия, които са преки инструмент за да ни отровят живота и да ни експлоатират колониално, са тук. И вместо поне на тях да им окажеш натиск, да ги поставиш между наковалния и чук, да разберат на кого трябва да дължат повече политическа отговорност и политическа вярност, Водомора сега е абсолютно справедливото и напълно заслужено Божие наказание чрез инструмента ГЕРБ и колониалната администрация, докато не направим нещо, с което да докажем, че заслужаваме нещо по-добро. Докато не направим нищо, за да ги заставим, за да ги накажем и за да изискаме възстановяването на пряката къса и твърда връзка между престъпление и наказание, докато ние не го направим милионите, напълно си го заслужаваме. Може да ревете, може да ме псувате, може да ме ругайте, може да правите каквото си искате, защото бягството от личната отговорност е винаги някой друг ти е виновен. Този, който говори, този, който го гледаш. Да, всеки друг, само не и този, който не е направил нищо, не е казал нищо и дори не е отишъл да гласува. Докато не решим да бъдем народ, ние няма да получим нищо по-добро от това, което имаме. Напротив, не съм лош пророк и не злорадствам, защото нямам друг народ, но ще става много по-лошо. Защото ние сме в колелото на мелачката, на режима, на програмата за съкращаване на населението, на съкращаване на бялото население. А ние от това бяло население сме със статута на вреден дивеч, който трябва да бъде съкратен най-бързо и най-първо. И фактически точно това вече върви. Не знам дали не го виждате. Цифрите са достатъчно очевидни, но на тази тема не искам да говоря дълго, защото съм говорил много дълго. И не само аз. Личната отговорност. Поемете си личната отговорност. Въоръжавайте се, но не само с търпение. Престанете да бъдете овце, защото това е наистина оскърбително за овцете. Гордия български народ, който е правил империи, гордия български народ, който е правил държави, гордия български народ, с който са съобразявали всички, дори до началото на 20 век, в момента е някаква биомаса, дресирана, да служа, да вдига лапки, да плезе езици, да блещи очите и да повтаря едни клишета и мантри. Всички ние, всички вие, цялото население има остра нужда от противоотрова. Опитвам се да го направя по грубия начин, защото нямаме никакво време за някакви по-нежни лицемерие, глизотии и подсладени варианти. Нямаме време. Който му харесва добре, който не му харесва още по-добре. Благодаря ви за вниманието.